вейте той, че от известно време искам да ви покажа как рибари са станали милионери благодарение на своя улов. Наистина невероятна история на няколко хора късметли, които са направили буквално удара на живота си и са ловили улова на живота си. В това видео ще видите различни огромни съкровища от риболовци, които рибарстват с магнит, невероятни древни статуи, злато, кокаин и още куп други интересни неща, така че останете, ще бъде доста интересно, поне на мен ми беше. Как това е възможно, ще видим след малко. Както знаете, в океаните са скрити съкровища за милиарди долари още от миналото, потопявани са кораби, знаете за пиратството и така нататък. И има късметли, които намират някои от тези неща, също в реките също може да попаднете на нещо невероятно. Сега ще говорим за хора, които са намерили най-невероятните и скъпи неща в света. Единственото нещо, което аз съм намирал скъпо като рибаре, което съм хващал, беше една чантичка на Келвин Клайн. Вътре в нея имаше GSM, кутия от цигари Marlboro неразпечатвана, пакетче от фъстъци, ключове и още някакви други дреболии, като лоджийска карта и така нататък, но пари нямаше в портмонето. Предполагам, че човека е бил обран и просто да се залича следите е хвърлено в езерото. Но така или иначе, това беше най-ценното, което лично аз съм хващал. Цялата история може да видите тук, в топ 5 най-странни неща, които сте хващали. Там може да пишете и вие в коментарите. Сега се да видим за какво точно става въпрос. Започнем първо от най-странното, поне лично за мен нещо, което е направил един рибар милионер, докато той плува в океана, намира повръщано от кит, което му носи 2 милиона и половина долара. Да, точно така, хора, повръщаното от кит е по-скъпо от злато. Това е нещо, което не знаех и което много ме впечатли. То се носи по повърхността, солената вода го вкаменява, понякога прилича на камъни, но всъщност е нещо бяло, може да видите снимки. Това, което го прави толкова ценно, то в началото естествено смърди супер гадно, но после го изпробват, но после го ползват в редица от най-известните и най-скъпи парфюми. След това, след обработка, почва да мирише уникално. Колкото и странно да звучи, това на мен лично ми направи най-огромно впечатление от всичките улови. Това се оказа много странна вакса, представете си една повърня да ни направи богата и да спечелите от нея 2 милиона и половина. Така че ако ходите на това много скъпа вакса, така че ако ходите някъде по океани и по морета, се оглеждайте за малки плуващи парчета, това може да ви донесе много пари, защото е супер рядко и супер рядко се открива. Човека, който го открил по миризмата, видял огромна буца да плува отгоре на повърхността на водата, при което са го изтегляли с въже, поне е знал какво представлява и колко струва. След като изсъхнало, мирише го уникално и заради това компаниите за парфюми са избивали за него. Човека, който го открива, използвал парите за да си купи имущество и да си подобри живота от повърнята на кит. Ела на този чичак, пожелавам го на всеки. Следващата уникална находка е на рибар от Филипините. Както си ловял риба, той е тръгнал да си вади котвата, обаче котвата му е заседнала, при което му се наложило да се гмурне долу до котвата, за да я освободи, за да може да тръгне, и забелязва, че котвата е заседнала между корали и огромна мида. Вътре в нея намира огромна перла, която е с височина 30 см и дължина 60 см. Понеже си мислил, че тази перла не струва нищо и е държал под леглото си като нещо, като сувенир, като за късмет да му носи кадем. След известно време публикува тази мида във Фейсбук. Доста хора я виждат и се оказва, че това всъщност е най-голямата перла, намирана в света някога. Тя му стои под леглото 10 години, след като я публикува във Фейсбук, се оказва, че тази мида се оценява на 100 милиона долара, хора, на 100 милиона долара. Това да спиш върху 100 милиона долара 10 години и да си живееш, нали, нормален, прост, мизерен живот да си на Филипините. Също не е лошо на Филипините да си живееш, но да знаеш, че имаш 100 милиона долара, е още по-яко. Миналото, особено испанските и британските кораби са пренасели много, много злато, много барчета злато,
потопявани са по време на война и това злато е потънало с тях, намерени са такива златни барчета за милиони, милиарди долари и все още някъде там има такива съкровища. Следващия щастливец, докато бил с мрежи, попаднал на огромно ковчеже за златни барове, и което струвало 1 милион долара. Със сигурност вече не е рибар с мрежи, а си лови някъде марлени и джитита по екзотичните държави, вместо да вади мрежи на рибарски кораб. Следващото откритие е много по-интересно. Повечето от вас може би не са чували за риболова с магнит. Ще го направя в някои от следващите видеа. Какво представлява цялото това нещо? Връзвате магнит с едно въже и го хвърляте във водата и по този начин хващате железни предмети, които са във водата. Това е доста популярно в чужбина, така наречения magnet fishing. Взел съм си магнит, който издържа 30 кг. Въпрос на време е да ви предоставя и аз такова видео. Надявам се да хвана нещо интересно. Надявам се да хвана нещо поне толкова интересно, колкото на 22 годишното момче от Англия, което отива да практикува за първи път риболов с магнит и се натъква на сейф с супер скъпи часовници, супер скъпи оберлици, които се предполагат, че са от обир на голяма банка, и бандита в паниката си го е хвърлил в местното езеро и това момче го открива с първия си риболов с магнит. Както знаете, наркодилерите измислят доста странни неща, с които да прекарват наркотици едни от през границите и през други държави. Прекарват наркотици с дрон, с гълби, с какво ли още не, но най-често прекарваните с наркотици са не с гълби и борски синъго, а с лодки и кораби. Затова доста често, когато дойде бреговата охрана, те хвърлят всичко в океана или морето. В Калифорния капитана на лодката Томас Фридън открива огромни пакети с кокаин. За съжаление, капитана не постъпва както повечето хора биха постъпили, да предадат наркотиците на властите, ми решава да ги задържи за себе си, почва да ги продава. Не след дълго, естествено, се озовава в затвора и за лежи дълга присъда. Така че неговия улов не му е донесъл много щастие, а точно обратното. Най-невероятното откритие на палестинец около Газа, той открива наистина нещо, просто е безценно, това не може да се определи колко пари струва. Джуда, така се казва човека, който е открил това невероятно откритие, влиза с лодка с приятелите си и виждат на дъното труп на човек, след което скачат да го вадят, но се оказва, че това не е труп на човек, а огромна древна бронзова статуя. Изчезнала още от преди 2000 години. Те се опитват да я продадат за половин милион долара, но ги хващат и стойността на тази статуя, тя просто се оказва, че е безценна, няма да е такава стойност. Ако това видео ви е харесало и искате да гледате още подобни видеа, натиснете subscribe бутона, ударете един лайк и кажете какво точно искате да гледате. Айде, чао и до скоро!